каже нещо за сняг, ти се спокойш да се смееш. Това не е адекватно просто. Малко се вълнувам да направя това видео, тъй като от изключително много време исках да направя нещо такова. Но всеки път навън или ще вали, което прави светлината вътре ужасна, или ще прилитат дракони. Или някакъв едно ще забрави да зареди батерията на апарата. Но днес поводът е наистина специален и съм си казала, че не е толкова важно как ще изглежда самото видео, дали ще бъде с хубава светлина, картина или звук, а по-важното е какво искам да ви кажа. А именно малко книжно представяне на най-новата книга на издателство Стенопис, която носи неслучайното заглавие "Освободи ме". Ето я и нея. Направили сме доста изчистена корица с много малко елементи, но пък изглежда наистина страхотно. Не е ли прекрасна? Истината е, че тази книга се случи супер спонтанно и ние дори не сме я очаквали. Авторката ни изненада с написването й и освен това е нещо, което до този момент не сме правили. Това е първият, надяваме се, от много такива мини-роман на независимо издателство Стенопис и дебютният такъв за нашата прекрасна авторка Наталия Николова и е нещо... Беше странно. Малко предистория. Наталия Николова е не само един от първите автори на Стенопис. Още през 2021 година издадохме първата й стихосбирка, когато тепърва се учехме и едва прохождахме в книгоиздаването. 3 години по-късно тя продължава да бъде един от най-продаваните ни автори. До момента тя има издадени 2 стихосбирки под заглавията "С любов до мама" и "С любов от мама", които са взаимосвързани. Първата й книга прави изключителен фурор, като една от най-продаваните книги на издателството с цели 4 тиража. И не знам какво ви говори това, но за едно малко издателство като нашето, книга, която прави 4 последователни тиража и почти всяка седмица има запитвания за нея, определено е нещо голямо. Тъй като Наталия винаги е била искрена както в думите, така и в поезията си, когато ни изпрати ръкописа на "Освободи ме", ние очаквахме именно нова поетична книга. Тя обаче промени представите ни отново и "Освободи ме" беше нещо, което до този момент изобщо не бяхме чели. Това е книга, която ние определяме като малък роман в своето естество. Той е разпределен на 68 страници и проследява завладяваща, романтична, първична и много дръзка история. Прочитайки ръкописа на "Освободи ме", ясно осъзнавахме, че тази книга е нещо коренно различно от нещата, които до този момент сме правили. Нямаше как да не сбъднем нещо, в което е вложено толкова сърце. Какво е това сърце? Сюжетът на книгата би могъл да предизвика 2 мнения, тъй като е на границата между съвременната любовна история в търсене на искреност между токсични отношения, но и може би нещо малко по-дълбоко. Книгата е провокативен, метафоричен разказ, написан от първо лице за изборите на съвременните жени, тежките решения, спотаените мисли, за които много често се срамуваме да говорим. Най-после! Готов съм за това от толкова време! Тази книга определено е написана и насочена към жени и би могла да бъде правилно разбрана най-вече от дамите. В нея има моменти, които много хора биха могли да заклемят или поругаят, но в своята основа просто се задават правилните въпроси, за които никой друг не е имал смелост да говори. Може би за това книгата е с възрастово ограничение от 16+, тъй като има моменти, които не са подходящи за лица под тази възраст. Така че ако си под 16 години, то тази книга определено не е за теб. Не си падам по организираните групови дейности. А по какво си падате? Не знам, по книги.
Смела, дръзка и много провокативна. Това е книга, от която всички ние имахме нужда, за да разчупим консервативното мислене за това как трябва да бъдат написани съвременните български романи. Ще ви прочита само един малък абзац от книгата. Мъжките ти капризи нямаха граници. А аз, като една подрастваща жена, се преструвах, че е наложащо всичко, което пожелаеш, да ти бъде поднасяно на колене. В краката ти, включително и аз. Никога не обличах една и съща рокля 2 пъти, макар да бяха перфектни. Истината е, че и аз не желаях да ги повтарям. Разширените ти зеници ме спираха. Помислите ми за всяка твоя реакция също ме спираха. Мисля, че разбирате какво имам предвид. Ние бяхме наистина очудени от Освободиме, когато авторката ни я представи, но и също толкова вдъхновени да я направим реалност. И още на същата вечер корицата с дизайна на бялата начупена сърничка, дело на Жо Костадинов, беше готова. В заключение ще кажем, че това не е книга за всеки. Не е книга за хора с консервативно мислене, закостенели представи и остарели разбирания. Това е книга за смелите жени, които не се страхуват да признават това, което искат и да изразяват гласно мнението си. Това е книга, която ще преобърне светове, ще подпали войни, но и ще има силата да ги потушава. Тя ще бъде моя! Днес първият ни мини-роман "Освободи-ме" е в предварителна поръчка и можете да я вземете от издателство stenopis.com, като всеки, който поръча сега, ще получи книгата на цена с намаление и ще я държи в ръцете си на 26 януари. Благодарим ви, че подкрепяте нашите книжни проекти и младите автори на България. Ще се радваме, ако това видео ви е харесало и бихте искали да създаваме още подобни, да се абонирате за канала ни тук в YouTube, където ще си говорим за книги, изкуство и абсолютно всичко, което ни вълнува. Това е за сега. Чао! Вижте, докато снимахме какво се случва навън.